Здравейте, драги зрители! Добре дошли в моя канал и честит празник на всички! По този повод днес ще реагираме на едни български анимационни клипчета забавни. Преди да започнем, искам да ви кажа, че ако този клип достигне поне 10 харесвания, ще направя още подобна реакция на тези подобни анимационни клипчета. А сега да не губим повече време, нека започнем направо с реакцията. Дошли, дами и ветрила, да готвим с мен. Ще ви покажа как да сготвите перфектното яйце. Яйца. Как? Яйце. За мен две, мерси. Първа кръпка. Одим да вземем яйцата. Аз нямах пари, затова използвах първичния си инстинкт в бивото. Ха-ха, колко и яко. Ще ми е много интересно, ако вземеш Следващата първа стъпка, чепете топосферите. Паница! Трета постъпка. Ханс, кибрид! Последна стъпка, оставете яйцата да се готвят. Имах матура, живях в заблуда, че нещо аз ще знам. Но се не тревожи, отложих и ножа, защото аз си знам, че след време не ще на мен древе, защото няма значение. И заради тази мисъл отровно забравих аз котлона. Опа! Еми пожар, колега. Ма те яйца са един път. Майчица е мила. Ох, Мелан. Определено той си има нужда от шеф, професионален шеф, готвач. Я да видим друго подобно клипче. Ето едно. Тъй като много питахте, добре, никой не е питал, сам го реших. Днес ще готвим пачалинки. Към съставките. Палачинки. Мрясно пляко. Соль, краваено масло, водо, яйце, захар и сода. Защото, както каза Нютон, сакам ги едри, мама. Миксираме всичко на око. Палим котлона и слагаме сместа. Бре, как набъбва? Колко сода му сложи? Браво, бе, Мелан. Ти да му се не знаеш, забрах шоколада! Абе ти да оставиш шоколада, ти направо сложи твърде много количество сода. Я да видим друго клипче, готварско на Мелан. Бъдете весели пантовки, днес ще готвим тротуар. Таратор. Къде е таратор? Състава на този компот е кукумба, гола вода, мисъл кляко, ясан, хо-хо, сълчица, топор. Мерси, добре си. И разбира се, зи олио. Олио? Как без олио? Че хубаво олио. Защото трябва да е мазно. Ако не е мазно, слагаш още олио. Олио? Ма как без олио? Може и зехтин. Остава маслото. Кастравицата. После миксираме всичко останало. Даже твърде много миксирано, според мен. Колко малък е света, а? За тебе света е малък. Както и да е, нека продължим с други клипчета на Мелан. Здравейте, Мелан мой, днес ще готвим шмехер борба. Шембе чорба. Кумси кумса, за този елексир ще ни трябват масло, брашенце, шесън, млечко, черен пайпер, хоцет и разбира се шкимбенц от весела кратуна. Весела крутуна. Мелан има поглед на убиец. Слагаме шкимбето добри и докато чая направим хоцета с чесъна. Дълбок тиган за пържве масленце, брашненце и червения пайпер. Добавям млякото и запръшките към шкимбето с малко сол и вуаля! Еликсир на живота. Красиво. Ето го, господин полицай. Интересно ми е как тази весела крутуна още е жив. Тук има едно клипче, което Мелан приготвя пица. Signore, signorine, dnes zapravim pizza alle peperoni. Aj, uciotto bene, za pizza нужна. Le brašne, jaca, mleko, maja, kaškavelle, mozzarella, peperoni, maslinenki, tomatena sosa и базилико. Стъпка alla prva, приготвяме тестото. След като вата кацне, мажеме соса и редиме съставките. Малко пеперони. Рони пеперони. Си форти пепер. Си форте. Пица почти готова. Влага печка чака. Даже Печка явна менте. Сей un idiota. много правилно. Преди Да, минаваме на другото последно готварско клипче на Мелан. Чинчо, васабито сан, донес са поравимата шия. За съставките нужна ран. Зелена чуцере. Хототес. Бидоннере. Кототос. Захар, съре и пайпереле. Хототес.
И разбира се, аспирин не. Котото, сами-сан, аспирин на токо деска. Нямора, неопустимо. Прочорвай. Първо режим зелени чукара. Ръбата! Ая, мащи казахме фанза фамилия. Сърга всичко бидон. Чака вермете. Много време покъснера. Казва прави ториш. Не са вирне. Отоваря, ясно. Мисля, че видяхме достатъчно. Ами това беше всичко от мен. Надявам се да ви хареса този клип. Благодаря ви за вниманието, ако сте стигнали чак до тук. Ще се видим пак, както винаги, до следващия път. И честит празник на всички отново. Чао, чао!